да света книга, там театър се нарича тя. Там било така, а другаде обратно. Този бил измислен, този непознат. Няма как променя се играта, също като шарения свят. Тихо театърът започва вече, тук играе кой ли не. Спри, погледай ни, човече, и забавлявай се добре. Там било така, а другаде обратно. Този бил измислен, този непознат. Няма как променя се играта, също като шарения свят. Дали е хладното самото тлеко, което силна топла тлан очаква да му запали светлото в мрака. Сам в този живота е тъй затворен, с поглед за живот разтворен, ти идва силно да извикаш, а после някак тихо свикваш. Далече от чума, далече от злобата, самотници пеят се срамотата, ти тихо тръгнат в забава, далеч от смях и от забава. Дами и господа, скъпи приятели, уважаеми гости, добре дошли на концерт спектакъла с песните на композитора Стоян Косев. Виждам се развълнуване много. Служителите да знаят, артистът да го чете, но затова няма как да не го посрещнем с аплодисменти. Посрещете го това. Сега аз ще ви върна малко назад във времето, в нашия весел мъничен град. Годината беше 1990, бурни години, емоции, митинги, шествия. И никой не забелязваше, че в това време шествия един котарак в чизми. Котарака зъба чизми. Знаете ли защо? Защото той е с чизми, защото са негови. И е в чизми, защото ги обул. Но в крайна сметка той търси се цар за своя господар. Да посрещне котарака с чизми.
Той направо го направи цар. И Котарака беше щастлив, а и неговия господар. А по това време едно от най-любопитните същества на този свят беше камъчко на Стефан Черпаниев. Даже тръгна за морето. Музика! Аз съм камъчко дечица, любопитен съм и ето, питам кой е зад корицата, как се стига до морето. Аз съм камъчко и тази всички тайни тук ще разбера. И тръгна през подлови, дупки, клони, по пътя към морето. Искаше да научи всичко. Но нека Виктор Димитров да разкаже как камъчко стигна до морето. Ето го морето, като огромен златен и се свети, и чайките и лодките летят, завързания детски летен свят. А ето го морето, вълни се гонят и разбиват с плясък, и ето го твореца, с худите и заведи от пясък. Ето го морето, като огромен знакен и се свети, за майстора, за камъчко детето, за пясъчко в моста към небето. Ето го морето, вълни се гонят и разбиват с плясък. Ето го твореца, с кулите и заведи от пясък. С музиката на Космик навсякъде може да се стигне. Ето, Котарака намери своя господар, или по-точно принцеса за своя господар и го направи цар. Камъчко стигна до морето, Хензел и Гретел намеряха своята захарна къщичка. Пътейни пръстъци и захарна булци, лаков с доброто за всеки от вас. Шапваш от покрива вкусни панини, а пък вратичката от шоколад. Цялата от шоколад. Той не иска тук да живее, сладко да хапва и да си пее. Къщичка захарна бе за богата, посяга с ръката и хайде по склада. Да. Всичко беше наред. Всички бяха весели и щастливи. Дали знаете, че точно в такива моменти все нещо се случва. Не е добро, лошо. Може ли да има хубаво, когато се появи Баба Яга? Хапайте дечица, ябълки и пица, а хубавото печено на мене е наречено. На мене е наречено хубавото печено. Ще ти упоява, ще се забавлява и ще дойде време да се побощава. Ще се забавлявам, ще се побощавам. Хубаво, кажете ми на какво?
Страха беше се настанил във всичките приказки от средновековието на братя Грим. Заразиха другите. Страха пусна навсякъде. В един момент, като се огледах, видях, че е влязал даже при Румито и старият лъв. Те нямаше какво да правят. Търсиха помощ. И разбира се, Косев им помогна. Написа една страхотна песен за страха, която изпяха за свое успокоение и Румито, и старият лъв. Посвещете ги с аплодисменти. Страх от тежки, и страхът е страшно нещо. Страхът е по-решима, чак стомахът се призлива. Тягат ужасени, хората от страх. Щом зърна тебе, Щом зърна тях, тягат ужасени, хората от страх. Щом зърна тебе, щом зърна тях, Страх от свят, от птичка клона, от звъна на телефона. всеки нещо се страхува, страх на този свят вървува. Тягат ужасени, хората от страх. Щом зърна тебе, Щом зърна тях, тягат ужасени, хората от страх. щом зърна тебе, Щом зърна тях, Румито и стария лъв. С музиката на Косев, награди, турнета в България, чужбина, почести за куклен театър Георги Митев Янков. И страха изчезва. А може ли пък да има страх, ако си цар, или царица, принц или принцеса? Няма такова нещо. Там само има балове и биршества. И затова ви каня в двореца на сегашната красавица. Колеги, говоря за двореца, няма нищо. Нали сега, и концерт, публика, пак се излага. Викай колежките. колежки, хайде. Първа кула, втора кула, не се отбивайте в кухнята. Да, долу, бална зала. Сега вече мога да ви поканя на бала, който се състоя в чест на раждането на спящата красавица. Рокли с походки, толкова стени мили кротки, сто танцуващи принцеси и прекрасни баронеси. Танци малове, фанфари, колко скучно сме живяли, а живота ни очаква, който може той бояква. Танци балове, фанфари, колко скучно сме живяли, а живота ни очаква, който може той бояква.
izjaśni i czerwoni, dojdi pred me pokorni. Tanzikalowe fanfari, odpustušno sme življali, a životem mi očakva, moj to Bože tvoj jakva. Tanzikalowe fanfari, odpustušno sme življali, a životem mi očakva, tvoj to Bože tvoj jakva. Вау! Радост! Роди се скъщата красавица! И изведнъж всичко се обърка. Как няма да се обърка, когато царя и царицата не бяха поканили 12-та улица. Тя пристигна бяста и каза своето заклинание. Спящата красавица да се обуде навлетено и да заспи 100 годишен и пробуден сън, а заедно с нея и цялото царство. Беше време за много дълъг сън. Добре, че 13-та улица беше закъсняла. Но сега беше време да приспи цялото царство. 13-та улица. Останете, 100 години сладко спете, лакей човек слуги и готвачи най-добри. 100 години сън за всички хора, животинки, птички. Принц красив се появява, нов живот на всеки дава. 100 години сън за всички хора, животинки, птички. Принц красив се появява, нов живот на всеки дава. Хъсти, расти и гори, виж твореца как се скри, с гъстълнаци и гранаци, достъпен само за юнаци. 100 години сън за всички хора, животинки, птички. Принц красив се появява, нов живот на всеки дава. 100 години сън за всички хора, животинки, птички. Принц красив се появява, нов живот на всеки дава. Добре се след театъра. Иначе 100 години, кога щяхме да ги чакаме? А в театъра всичко минава бързо. Улицата пожела принц да целуни принцесата и да я събуди. И така се случи. И тогава царят издаде своите царски заповеди. Най-важна беше третата. Слушайте, хора! Идвайте всички! Сватба се вдига! Сватба голяма! Най-голямата на света! Щом любовта е родне сърцето, слънце изгрява там на небето, животът отваря своята завеса, мама се женят, принц и принцеса. Празник за тях, за татко и мама, за цялото царство, радост голяма, щастие, танци и весели песни, дните им нека бъдат чудесни. Щом любов
Едното сърцето, слънце изгрява, там на небето, животът отваря своята завеса. Двама се жегат, принц и принцеса. Празник за тях, за татко и мама, за цялото царство, радост голяма, щастие, танци и весели песни. Дните им нека бъдат чудесни. Колеги, чакайте, къде? Сватба да свърши, айде, доре за сватба. Давай. Ей, закашката красавица, да ни спусна. С музиката на Стоян Косев ще да произведи фестивали, награди, номинация за ИКАР, Бурса, Ужгород, Браила, Тулуза. Но тук ми се разправи и ръкокашка. За Стоян Косев да бива. Сега какво става? Най-важното нещо беше да направим сватба. Разкашката красавица. Но изведнъж настанаха такива години, че всеки казваше какво е важно. Всеки се качил на своя пиедестал и маха и вика. Това е най-важното нещо. Не, по-важно е другото, по-важно е третото. Изведнъж ние тук е театър Ямбол, заедно с Веселина Църкова, решихме да търсим кое е най-важното нещо. И дали разбрахме? Дано вие разберете, но всъщност кое е най-важното нещо? И как, кое е най-важното нещо? Как може изобщо да питаш такива работи? Че най-важното нещо е топкането, бе! Ами да, знаеш ли, аз имам една братовчетка. Аз не знам. Знаеш ли колко си му топнал, така високо, вече може да е станала слън? Ела и вие, момчета! Топка съм красива, за това най-много отива. Да, подскача, да си пея, весело да си живея. Как така топкането е най-важното нещо на света? Кое е най-важното нещо? Най-важното нещо е да има ред и дисциплина. Ред и дисциплина? Най-важното е топкането. Как ред и дисциплина? Най-важното нещо е да има ред и дисциплина. Бързо се строй, влизай веднага в терапия бой. Бързо креница, каже на две, правди сирно, така е горе. А так са
разбирате, всичко е ясно. Грането предлагите, дайте ли кой? За мен погледнете, аз съм герой. Това е най-важното. Да има реч и дисциплина. Как ще ви кажа? Човек, може да се подбуди. Някой каза, че е много важно да работиш. Без значение какво. Може нищо да не свършиш, но да работиш. А тук ми каза, че най-важно е времето. Времето е в нас. И ние сме във времето. И дядо му имал някакъв механизъм Анкар 24. Лутахме се и търсихме. Може би като всички вас най-важното нещо. А тези край нас викаха, трякаха, отрапаха ни. Всичко ни взеха. Или поне искаха да ни го вземат. И кой помисли за най-важното нещо? Само малкия, любим, мил, бял паляч. Потърсихме най-важното нещо и мисля, че всеки го намери за себе си. Заповядайте, колеги! Най-важното нещо – музика, Стоян Косев, автор Веселина Църкова. Завършваме тази игра и всеки за себе си нещо разбра и всеки привикнал на своята седалка открива за себе си истина малка. Че стане ли дума за ред, не само в строя, а в нас да я има. И не да гони общност и време, а в същото време страшно да дреме.
кога пък някаква работа вършим, така да работим, че да я свършим. И най да говорим приказки разни, външно надути, а вътрешно празни. Ако живота стане ви тежко, спомнете си само най-важното нещо. Спомнете си само най-важното нещо. Спомнете си само най-важното нещо. Дано всеки от вас намери най-важното нещо. Много хора го търсиха. Имаше и малки, усмихнати деца. За тях най-важното нещо беше да имат химни на своите детски градини. И те бяха по-щастливи от всякога, когато Стоян Косев написа химни на много детски градини в България. Сега ще ви изпея първи от тях за детски градина Слънце, град Свиленград. Музика! Я да види как децата бяха кръчички. Вечер съня се топлия кава и песничка весела нещо ми пее. Знак от небето сутрин ни дава земята отново как ще огрее. Слънчева ласка, слънчева пролет, слънчево лято, слънчеви дни. Хайде след него да ритнем в поле, така ще се спътнат всички мечти. Събужда ли слънцето с лучица кротка, слънцето пръска на светлина. От изток започва своята разходка, вечер от запад и маха с ръка. Слънчева ласка, слънчева пролет, слънчево лято и слънчеви дни. Хайде след него да ритнем в поле, така ще се спътнат всички мечти. Колко голямо и жълто и златно, така си го помня преди и сега. Нека го има за мама, за тато, за радост на всичките мили деца. Слънчева ласка, слънчева пролет, слънчево лято и слънчеви дни. Хайде след него да ритнем в поле, така ще се спътнат всички мечти. Ето така, Стоян Косев спътваше мечтите на децата от детските градини на България. Имах или други приятели, те също имаха мечта, заедно с баща си, да опазят своята златна ябълка в ябълково-смейска приказка на Румен Николов. И с музиката на Стоян Косев. Братята, ето къде са братята, ще дойдат. Къде сте, бе? Ето ги нашите братя. Добре, не, те пък и една сестра. И аз сега покажете как пазите ябълката. Ами може да ги аплодирате.
Не ме излагайте. А после? Ridera, piani piani, penselini, ridera, piani piani, penselini. Ridera, piani piani, penselini, ridera, piani piani, penselini. И как няма да има смеевете? Чакайте ме! Кажете най-после! Какво стана после? Ами после... Ridera, piani piani, penselini, ridera, piani piani, penselini. Аплодисменти! О, сега се разпитаваме. Я елате и тримата тук. Елате. Влизаме част по природознание. Забавно училище ще имаме сега. Да, ученици! Днес ще говорим за различни плодове и зеленчуци. Да. Ще говорим специално за един плод, който може да расте на земята, може и по-високо. Луна, господин учителю. Ще видим най-млечния път по след бял ден. Сега слушайте ми внимателно. Голямо е и кръгло, понякога е сило, някой го слагат в тама. Тиквеник, господин учителю. Ти си тиквеник. Той е от женски род. Не е от мъжки, макар че всички раждате с дръжки. Тиквеник, дръжка, господин учителю. О, ученици! То може да е жълто, може да е бяло, може да е сиво. Вътре има семена. Вие нямате ли мисъл в главата, която да бриква какво е това? Тиква, ученици. Сега. Пред мен, пред вас, по дворище предиша, по села и градове, долу, горе, по-нагоре, отгоре. Точно така, ученици. Тикви има навсякъде. Затова днес, като изпитна задача, ще говорим за какво? За тикви! Не, ученици, за кратуни. Слушайте! Всички сте вече тука, да ви уча на наука. Който учи, той печели, труден пъстени кое. Първо тръгваме в гората с билките и дървесата, без да слънчице жадуват и умеят да лекуват. Вижте! Тръгваме в гората с билките и дървесата, без да слънчице жадуват, че умеят да лекуват. По-полезно пък левата си расте тревата млада, пятновата малка лучка, там е какво? Чувстваме се най-добре с зеленчуци плодове, чеши ябълки, смокини, новати, краставици, дини. Чувстваме се най-добре с зеленчуци плодове, чеши ябълки, смокини, новати, краставици, дини. Дано нещо ви влезе в главите, но сега да не говорим за това. Има само няколко дни да празнува целия свят. Посрещаме най-светлия празник – Коледа. Всички се радват, и малки и големи, на коледните и новогодишните празници. И сме зарадвали много деца по света, в България и разбира се, не лъжат за по света, с песните на Стоян Косев. За това сега коледни и новогодишни песни. Кожуха бяло облечена, на дървесината отново. Паницата е облечена и рождество Христово. Празник весел с много радост, Коледа ни обещава и носи вечна младост, добро
сега, както казва дядо Коледа, всички на всички горе! Бъде чудно бяла зима, скакате и пакнете, дрягова сурмачка има, всяко българско дете. То престижната партина ще поеме в утринта. Сурнове цела година, за да каже на света. Сурнове цела заплава, сякаш цялата земя. Сурнове села на здраве, за доброто на Бога, за народ и за родина, хляб да има и късмет. Сурнове села година и за още 100 напред. А за следващата песен лично Стоян Козев и купа и крата Георги Митев ви желаят песени, коледни и новогодишни празници. Свята чудна пак светята, бяла победа гората, дядо горе тъщината, пак и тръгва към децата. Стиранки без пари отиде, и колко много тука страх, зато изприци в очите. Коледа стига пак. Паницата е готова, всеки си късмет. Посрещаме година нова, с песния засмят човек. Стилянки през периодите и колко много купен свят. Едно изприци в очите, Коледа пристига пак. Стилянки през периодите и колко много купен свят. Едно изприци в очите, Коледа пристига пак. Стоян Козев! Добре на сцената! Ето вижда свърши вечер, искай свят и идва днес.
на спектакъла с песните на композитора Ян Кошев. Приказки и песни! И специално за него специално от община Ямбол! Специално от община Турча! Специално от детска градина Пламъче! Специално Купри Дядър Георги Митев Ямбол! Имах удоволствие тази вечер на сцената на Купри Дядър Ямбол да чуете една малка част от песните, които са били с Ян Кошев от 90-та година до днес беше за Куклен театър Георги Митев, за Куклен театър Силистра, за Пазарджик и за много, много детски градини в България. Ако искате да чуете още от творчеството, от сега ви каня на Националния театрален фестивал Михаил Лакатник през май месец. Тогава ще чуете друга част от неговото творчество, много снимков и видеоматериал. Сега ви пожелавам весели коледни и новогодишни празници, посвещени една по-успешна, по-добрата година, новата Барселона. От нас зрители и нови срещи!